Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров бе включен в ефира на Дарик Радио относно обидите, отправени от Валери Симеонов срещу руският патриарх Кирил. Сидеров се разграничи и поиска отново извинение от председателят на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов заради недопустимите нападки срещу руският патриарх Кирил. Тук става дума за духовния глава на православната църква. Православието е всеобща религия. Тя не е държавна религия. Значи, няма никакво значение дали си патриарх на руската, сръбската, българската, черногорската или каквото и да друга православна църква. В момента, в който нападаш главата на една православна църква, ти нападаш православието. И аз това го казах много ясно и го казах категорично пред медии вече. Не искам да се повтарям. Казах, че това е недопустимо. Припомняме, че още на 7 март парламентарната група на Обединени патриоти излезе с декларация, в която се разграничава от грубите и недопустими нападки на вице-премиера Валери Симеонов, направени по Българската национална телевизия срещу главата на най-голямата православна църква в света. Смятаме, че е недопустим подобен език към негово светещество патриарха на Руската православна църква Кирил, който беше прият официално от премиера на Република България Бойко Борисов, президента Румен Радев и отслужи заедно с българския патриарх Неофит празнична литургия по случай 140 години от освобождението на България от турско робство, пише в декларацията на националистите. Парламентарната група на Обединени патриоти с неен председател Волен Сидеров настоява вице-премиерът Валери Симеонов, който от квотата на коалиция Обединени патриоти в българското правителство да поднесе извинения на руския патриарх за нанесените обиди. По време на своето участие в ефира на Дарик Радио, Волен Сидеров припомни изказванията на Валери Симеонов, когато няколко дни след парламентарните избори през 2013 година, Валери Симеонов нарече избирателите на политическа партия Атака лумпени, прости и тъпи хора, малумници. Лидера на политическа партия Атака се опита да потърси отговор от водещата на предаването по Дарик Радио Александра Гинева. Дали смята, че е нормално един политик да обижда избирателите на политическа партия Атака? Волен Сидеров припомни на слушателите, че именно с гласовете на партия Атака, понастоящем днес част от Обединени патриоти, Волен Сидеров е вице-премиер и е на власт в правителството. Трябва да ви задам вашите въпроси. Аз ви предлагам да се върнем към този морално-етичен въпрос. Вие като журналист, до сега не ви ли идвало така на ума, на вас, на вашите редактори, да питате аджеба, господин Симеонов, да го питате. Абе, вие няма да се извините на избирателите на Атака, които също гласуваха за Обединени патриоти и с техните гласове станахте вице-премьер. Това не ви ли идвало на ума? До сега не ли така стигало до вашия ум? А вие защо се съгласихте да бъдете в една коалиция с човек, който нарича избирателите на Атака лумпени? Не, аз ви питам първо. Вие до сега не се ли сетихте да го питате? Как така можеш да обидиш избирателите на Атака, да ги наричаш лумпени и да не се извиниш? Господин... За вас това е нещо нормално, логично. В края на предаването председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров бе прекъснат от водещата и изключен от ефира на Дарик Радио.